Извинявайте, че прекъсвах GTA, ако сте гледали видеото и ако е свършил. Това е защото спирах видеото и излязнах от клипа. И ще направим отново. Сега ще обърнем камерата да... Аз съм добър човек, няма да си убивам. Ще направиш баницата? Каква баница? Какво слагаш вътре? Погод? Къде са яйцата? Няма яйца. Баницата става степка. Сега вижте, че се прескочил водата. Да, вижте хора как ще скочи в водата, Илян. Ready, steady, go! Фил, чупи си тиквата. Не си чупи тиквата. Дай бързо лея нагоре. Сега да си сменявам дрехи. Хора, пишете в коментарите с кой човек да играем. Имаме, това е Франклин, имаме Тревър, Майкъл. Пишете с кой искате да играем и какво да правиме. В коментарите пишете какво да ограбваме, какво да правиме, да разхождаме и кучето, да си играем с кучето и кучето на къде ходи. Кучето има към мен. Да. И кучето на къде ходи и ние трябва да ходиме. Мога да го направим това и да направим видео как в GTA се въртиме, седиме точно в средата и се въртиме кръг и на къде тръгнем, трябва само напред да вървиме. И ако караме кола, само напред трябва да караме. И ако има стена пред нас, ние трябва да се качваме с хеликоптер. Чеки хора. Добре, няма ако харесвате, ама трябва да убивам кучето. Искате да говориш? Хора, дайте 10 subscribe. Хира, хора, моля ви, оставете лайк и се абонирайте за неговия канал. И като спечели 100 000 абоната, ще си купиме камера и ще снимаме по-хубаво. Ако така не ви харесва, това е защото снимаме с телефон. И той може да снима, майка ми е забранила на мен и не мога да правим. Аз мога. Не ми е забранила, ми е направила парола. И не може. Майка не ми дава. Аз искам да... И хора, аз ще спирам тук кратка с пауза видеото, защото ти имам отолетно. И какво става отново? Ето, Илян ще ви каже на... И сега телефона си вземах. Чао! Ето тръгват си. Ние сега ще играем GTA сами. Да, ние сме сами. Ние сега сме точно сами. Само майка ми е тук и баба. Сега вижте какво прави. Вижте. Сега. Нали? Френка не може да 7 пръст напред, нали? Да. Как? Добре, що говори. Илян иска да го научим как да показва в GTA среден пръст. И сега ще му покажем, но няма да покажем на вас. Защото може да стане лошо. Лоши неща му останат. Лоши! Изключвам телефона и Дай, Иляне, виж. Може да прави... Киро, може ли накарам? Накарам. Излизни от мотора. Добре, стой да ти покажем как се прави среден пръст. What the... Това не е приятно, че виж. Аз го правя така да не видят. Или покажи. Знаеш какво се направи? Някой не ме хареса видеото, ако покажем среден пръст. Да кажем среден пръст, нали? Да. Няма да ви казваме как се прави среден пръст. Който е играл в GTA, мога да му покажем. Който е играл в GTA, може да направим видео, само той да го гледа. Хора, ако искате, може да направим клипче. Как? Аз мислим, че Илян на колко години прилича. Да направиме. Илян мисли, аз на колко години съм и колко метра съм и колко кила тежим. И кой спечели камък, ножица, хартия, така прави. И ти ако спечелиш и на мене, и някой ако спечели още един път, знаеш какво ще направи? Бъртоле, дай ръка. Как беше? Така? Да, виж. Хора, вижте.
Илена, айде, дай. Вижте. Сега е така с краката. Загазват всички. Сега. И така после. И после. После. Не, и после. Пак. И после. Пак. Сигурно ще го направиш. Иди е така. Хора, искате да свършим това видео и да го качим в YouTube? Може да пишете в коментарите и да харесате и да се абонирате. Моля ви, който гледа това видео, да го изпрати на приятел и да каже да се абонира за канала. И приятел, ако ти каже и приятелка, ако ти каже защо, кажи, защото един в YouTube той ми е приятел и той казва, че всичките, ако се абонират за моя канал, ще спечелят много яко нещо. И това го знаят всичките. Абонирайте се, оставете лайк. Чао от нас! Елена, кажи чао. Чао.